Здравейте, сега по-точно ще говоря за това какви видеа ще правим. Просто исках да приключа, за да не го чакам много първото видео. Значи ще правим анбоксинги, още следващия клип ще е такъв и такива глупости, анбоксинг, втория вид влогове, третия вид геймплей, Teeny Titans, Immortals, Dream League Soccer, Clash Royale най-важно, Clash of Clans още не сме сигурни, както и Boom Beach. Но ще има твърде много време, ще играем и Spinners, има такава игра Spinners, тя пак е за спинери. И още от днес започваме с клиповете. Просто днес направих YouTube канала. И можем и нормални, и стандартни видеа, каквито има. Някои по-скоро от канала ми. Ето това беше информацията за геймплей.